Здравей! Ще записваме ли видео днес? Ще записваме, бе, Кава, имам си списък. Тук ти оставям флашката, между другото, с нещата за YouTube, де траха, логата и тия работи. Да, имам, между другото, много... Имам... Давай! Здравейте, приятели! Днеска си преглеждах записките и мисля, че знам какво видео ще запишем днес. Мисля, че имам много добра идея. Днеска съм някакси бизнес настроен и съм си го заглавил така. Вероятно ли е бизнесът ти да успее? И някакси си мислех за три начина, три фактора, според които бизнесът ти може да успее или да не успее, обаче са толкова простичка, че няма нужда да си експерт, за да го разбереш. Просто някой като ти го каже или като го чуеш, ще се замислиш и можеш по много по-правилен начин да си планираш бизнеса или да го анализираш. Така че написах си три точки, които в моя личен опит много са ми помогнали и съм грешал в тези неща. Най-много мразя хора да дават съвети без да са греши, без да са допускали тези грешки, които казват да не допускаш. Аз съм допускал тези грешки. Така че, първата точка, и това е първата грешка, която аз допуснах, когато започнах за първи път да правя нещо за себе си. Възможност за израстване. Добре, ще ми кажеш, как така искаш да изчисля дали бизнесът има възможност за израстване? Много е просто. Аз започнах да работя като фотограф, по-конкретно като сватбен фотограф, привлякан от това, което е самата есенция на работата, защото на мен беше интересно, беше ми готино. Исках да снимам влюбени хора. За мен това е огромна страст. Аз и до ден днешен обичам да го правя. Въпреки че услугите не са малко по-бизнес ориентирани, аз пак го правя, защото много ми харесва наистина. Обаче какво не обмислих? И не казвам, че съм сгрешил, влизайки в този бизнес. Но имаше едно нещо, което не обмислих. Как може това нещо да се разшири, да се оголеми? Да, мога да взимам все повече пари на сватба или на фотосесия, примерно ставайки по-известен, мога да взимам все повече пари, да печеля повече за единица време, но няма как. Мога да извикам помощник, но аз продавам себе си и само себе си. Не бранд, в смисъл името ми беше бранда, аз бях бранда. Не беше фирма, беше аз като бранд. Съответно, няма как аз да предложа услуга, която да не реализирам аз. Хората ме плащаха, за да реализирам услугата аз и никой друг. Някой може да ми помага, както казах, но не мога да изпратя примерно Калата да снима вместо мен и аз да не се появя, защото хората ще кажат: чакай малко, аз плащам за теб. Не просто някой да го свърши това нещо, плащам за теб. Какво означава това? Това означава, че бизнеса не може да се разшири до толкова, доколкото, примерно, твоята задача да бъде менажиране, да бъде обмислене, да бъде иновация, а твоята задача ще бъде работа. Постоянно. Работа, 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 работа. Това случва с много фотографии или много професии, в които един човек предлага услугата. Понякога човека не обмисля ситуацията за това как може да предлага повече от тази услуга. При положение, че той не може да се разклони навсякъде, няма как да стане, трябва да наеме хора. Могат ли тези хора, според този бизнес модел, който използва, да предлагат тази услуга и да работят с него? Ето един пример как аз допуснах тази грешка и затова с времето си казах, това не е много добър бизнес модел. Мога да печеля много пари, но има някакви ограничения, които ми харесват. Сега какво правим? Не мога да наема хора. Разбираш ли ми идеята? Значи, не започвай бизнес, в който задължително трябва да бъдеш ти там. Това не означава, не ти говоря за тази хипотетична ситуация, в която ти се спиш по цял ден и хората работят за теб и ти правят пари. Не ти говоря за такава ситуация. Говорите за истински бизнес, извън фантазиите. Просто помисли как да направиш така, че дори да не изглежда възможно, ти да го направиш възможно, някой да те замени, просто защото няма да можеш да израснеш много. Втора точка, ще забърза малко тук. Риска от униката. Това съм си го записал, защото съвсем наскоро един потенциален клиент, човек с който говорихме по телефона, даже може да гледа това видео, продава стоки и с други съм говорил, които създават, примерно, бижута, които са уникати.
не са серийно производство, а днес съм направил ей това нещо, продавам ти го за толкова пари, но утре, това, което ще продаме нещо, е такова. Ще бъде леко различно, защото аз всяко нещо го правя уникално. Това е супер, защото това ти позволява да печелиш повече пари от всяка една бройка, но не се замислиш за разходите. Така, нека ти дам един конкретен пример. Какво се случва, ако продуктът е уникат? Това е страницата на едни приятели, колеги, клиенти, те са от всичко. Правят такива гривнички. Добре. Тази гривничка е направили се една такава снимка за социалните мрежи. Супер, много яко. Това не струва пари и не отнема много време. Може да си го направиш. Какъв е проблема? Проблема е, че не можеш да направиш много такива снимки. В смисъл, професионални снимки. Просто не си заслужава. Нека ти потърся друго. Ето, тази снимка може да си я направиш. Лесно е. Малко креативно се трябва. Но да направиш такава снимка, вече си е доста работа. И това нещо струва пари. Тя съм направил аз, плащат ме за това, това струва пари. Сега, къде идва проблема? Проблема идва от там, че ако продуктът е уникален, разходите за маркетинг, които можеш да имаш за този продукт, за всяка една бройка от продукт, са минимални. Защото колкото да печелиш, много е трудно да направиш 5 професионални снимки и една видеореклама и това да ти излезе изгодно. Наш продукт ти трябва да струва няколко хиляди, за да можеш да направиш нещо такова. Обаче, ако тази гривничка, която ви показах и сега, е серийно производство, както те правят, това, което се случва е, че те могат да произведат хиляди такива гривни, еднакви. И инвестицията за реклама или маркетинг на този модел се разпръсква между всички продадени бройки. Разбираш ли? Значи, ако ти имаш уникат и той струва, да речем, 100 лева и ти похарчиш 50 лева за маркетинг, си на голяма загуба. Сега, ако този химикал се произвежда серийно и похарчиш пак същите 50 лева за маркетинг, обаче продадеш 100 бройки, инвестицията ти е 100 пъти по-малка. Излиза по 50 стотинки за маркетинг на бройка. Разбираш ли ми идеята? Това е проблема с уникатите. Когато създаваш бизнес, най-вече говорим за продукти. Помисли си добре, ако искаш да продаваш примерно уникати в Etsy, да речем, бижута или нещо такова, имай предвид, че ти винаги трябва да създаваш нови и нови и нови бройки и постоянно да си креативен и никога да не спираш. Не е лошо. За уникати хората плащат много повече пари. Аз бих платил повече пари за уникат, отколкото за нещо серийно. Обаче, сметни си разходите за маркетинг. Защото ако е серийно, ти е за много по-евтино и имаш възможността да инвестираш повече в маркетинг, отколкото твоите конкуренти, този маркетинг да те направи по-известен и да продаваш повече. Схващаш ли идеята? Просто униката има много, много трудно може да му изкараш добра печалба. Или ти я изкарваш веднъж, защото е уникат. Така, значи, първо минахме през възможност за развиване. Значи, да е възможно някой да ти помага в бизнеса ти, да е възможно някой да върши част от работа, която вършиш, за да можеш да поемете повече клиенти. Втора точка – риска от униката. И трета точка – източник на мотивация. Това е, концептуална част, която е изключително важна според мен. Добре, какви източници на мотивация можеш да имаш, за да създадеш един бизнес? Могат да бъдат пари. Най-често срещаме пари. Може да бъде философия. Някаква философия в живота ти. Някаква вяра в нещо. Примерно, искаш да работиш за това животните да не се убиват животни, или да не се малтретират, или да не се използват дрехи от кожа. Примерно, това е някаква философия, нещо в което вярваш. Това е смислено. Да ти е готино да вършиш работата е смислено. Да си човек с компетитивен характер, казва ли се компетитивен? Нормално ли е това да се каже? Не. Добре. Конкурентен характер. В смисъл да ти е готино да се състезаваш с някой друг. Това е добра мотивация. Парите са най-лошата мотивация. И ще ти кажа защо. Тук не ти говоря за
за философия, за бъди добър човек, бъди качествен човек и не мисли за пари. Не, не ти говоря за това. Въпросът е следния. Докато има печалби, всичко ще е наред. Обаче всеки бизнес прави така. Какво става, когато си в долната част, когато няма печалби, когато работиш на загуба? Ако парите ти са мотивация, най-вероятно ще бъде изключително лесно ти да се откажеш. Да затвориш фирмата, да кажеш, ами то държавата така, ами то политиците така, ами не знам си какво. Изключително лесно ще бъде това нещо да се случи. Обаче, ако твоята мотивация идва отвътре, от теб, защото обичаш това, което правиш, задай си въпроса така. Би ли работил това, което работиш, ако трябваше да плащаш, за да работиш? Ако намериш този тип работа или този тип дейност, започни бизнес в това. Защото имаш огромен шанс да създадеш наистина печеливиш бизнес. И тук дори абсолютно изолирам темата за колко конкуренция има, конкурентоспособен ли си, каквото и да е. Ако ти наистина обичаш да правиш това, което правиш, ще намериш начина, защото имаш достатъчно мотивация да продължаваш да се бориш. Ако твоята мотивация е да спечелиш пари, заради самите пари, ти си загубил. Ти си загубил, защото няма бизнес, който хвърчи само нагоре и никога не пада. Няма такъв бизнес. Google са нагоре-надолу, Facebook са нагоре-надолу, Tesla са нагоре-надолу. Ако парите те мотивират като с едно видеоигра и печелиш някакви точки и това те надъхва, работиш повече, това е окей също. Обаче това нещо също, когато го няма, става страшно. Така че замисли се първо, ако ти все още нямаш бизнес, но си мислиш за някакъв бизнес, какво се случва с... Първо, какво се случва с тези три фактора? Каква е ситуацията при теб? Второ, ако вече имаш бизнес, обмисли тези неща и тези точки, които не покриваш, помисли си, можеш ли да ги покриеш? Примерно, ако твоята единствена мотивация са чисто и просто парите и го осъзнаваш и си даваш сметка, че това, което ти казвам, е вярно, че когато няма пари си много, много смазан, намери друга мотивация. В същия бизнес, в същата дейност, намери друга мотивация. Някаква друга мотивация. Добави я в съзнанието си и започни да работиш за нея. Ще видиш как всичко ще се улесни. Окей? Okay? Това видео беше дългичко. Тук се записах просто три реда, трите неща, които иска да ви споделя, но просто ви говоря от личен опит. И от опита на хора, които познавам, клиенти, приятели, и от личен опит от времето, когато, нали, аз постоянно уча, постоянно правя нови неща, постоянно уча и постоянно греша. Ей, това е най-ценното, аз постоянно греша. И от това научавам супер много. Така че надявам се това видео да ви е харесало, не да ви е харесало, като да се каже, това е горчено, да ви е харесало като да ви е замислило. Защото за мен най-голямата награда е да разбера, че някой му служи това нещо и някой днес наистина се е замислил и се е казал, верно, ето сега ще измисля начин да направя нещата по-добре. Ей, това ме е целта. Така че, приятели, растете, множете се, това къде го измислих. До следващия път, когато ще ви разкажа нещо друго и ще се постаря пак да бъде смислено и интересно. Чао!